кмета на град Павликени, инженер Емануил Манолов, публикува пост, с който съобщи, че канала, който беше пуснат за да ороси водоизточниците в селото, ще бъде спрян в 24 часа днес. Същия изрази благодарността си на всички ръководители от ВиК ведомствата и изрази надежда, че няма да има воден режим. Преди време ви казах и споделих с вас, че направихме подписка в селото, с която близо 400 души, жители и гости на селото, поискахме обявяването на бедствено положение. Или поне такова частично. Подписката я депозирахме в община Павликени и след една седмица мълчание кмета ни върна отговор, който също публикувах, и заяви, че няма проблем с водата в село Карайсен. Малко преди отговора в Павликени беше областният управител от служебното правителство, господин Георги Гьоков. В интервю, публикувано в Павликенски глас, кмета на Павликени е споделил пред него, че е необходимо държавата да отдели средства и през община Павликени да отпусне такива за търсене на нови водоизточници. Както и в предишната си публикация обърнах внимание, при бедственото положение, обявено бедствено частично положение, държавата идва и прави сондажи или търси дълготрайно разрешаване на водния проблем. Обръщам внимание, държавата. А при искането на господин Манолов става въпрос за отпускане на средства на община Павликени. Изводите оставям за вас. За мен е важно да се реши проблема и то трайно с водата. Ако в селото продължи без вода, уважаеми господин Манолов, обещавам ви, че няма да имате спокойни дни. По всички законови начини ще търсим възможности, за да ви принудим да намерим едно общо решение за настоящото или по-скоро предстоящото безводие. Същото се отнася и за каузите Полски тръмбеж, Стражица и всички други, които са на национално ниво. Дойдоха тук хора, англичани, белгиец, германец, да защитават интереса на нас българи. До кога ще спиме ние, господин кмет? До кога ще спиме? Ама хайде се бъдете. Не толкова лесно. А кое не е лесно? Кое не е лесно? Да, значи не е лесно. Ама трябва да се борим за това нещо. Ама ние работим за всяко село конкретно, разбирате ли? Обиколил съм всички стари водоизточници. Ами преди 2 седмици, кога? Ето, тук сме на каптажа, няма вода. Никаква вода няма. Никаква. Капка няма в село. Обиколил съм всички стари водоизточници. Какво го обясняват всичките господа? Там някакви даринки, маринки и т.н. На кого го обясняват? На кого? Обиколил съм всички стари водоизточници. Да наложат до кога? До кога? Никаква вода няма. Никаква. Капка няма в село. Не толкова лесно. Намираме се на участък от така наречения ляв Баташки канал. Тук водата, която виждаме в момента, идва от язовир Александър Стамболийски. Това место е свещено за мен. Надявам се и за голяма част от жителите на селата Карайсен и Батак. Тук в продължение на 4 месеца това лято, всяка сутрин между 7 и 9 часа идвам и проверявам има ли вода в канала или не. Развръзката предстои. Гласувайте за нещо, което е станало и което ще става.
заставам с името и лицето си и заявявам: господин Манолов, вие не сте моя кандидат за кмет.